Здравейте! Специално за клиентите на Реал Естейт Димитри. Един топ имот. Първа линия. Брацаки. Разпровалта. Две къщи. Разкошни. Първата обзаведена. По 200 квадрата. Чиста площ, без терасата, разбира се. Парцел е разкошен, както виждате. Гледката е 360 градуса. Имот за ценители. Климатиците са Mitsubishi. Електрик всичките. Има допълнителна система за почистване на водата. Филтри. Италианска система DAB. Мокро помещение. За ползване от 2 имота, плюс една малка тоалетна. Започваме с къща номер 1. Къщата е обзаведена цялостно. С разкошни спални бокспринг, кревати. Дограмата е високо качество, както виждате. Volkswagen. Къщите имат подово отопление изцяло. Бокспринг кревати с механизъм. Още една спалня. Както виждате, спалните са достатъчно просторни, разкошни. Това също е бокспринг креват. Голяма баня. Стилно обзаведена, разбира се. Още една баня. С тоалетна. Както казах, имот за ценители. Тук имаме складче. Имот има и трифазен ток. Вътрешните врати са висок клас. Просторен хол. И огромна кухня. Да се наслаждавате както на почивка, така и за постоянно живеене. Терасата на първия етаж. Разкошна. Както ви казах, гледката е един път. Отиваме към втория етаж. Втория етаж е отделен като 2 отделни апартамента. Отделен вход. Подходящо за 3 семейства. Стълбището към втория етаж. Апартамент номер 1. Обзаведен. Стилно обзаведен, разбира се. Отново бокспринг кревати. Стилни врати. Голяма баня. И холче с кухня.